какво става, хора? Вие сте с поредния епизод в сервера на Браточките. И днешния клип, преди да започнем, искам да ви кажа доста важни работи. Първото нещо, което е, вече имам официална Facebook страница, която е лично за мен. Направих си я преди повече от една седмица. Там постнах доста важни работи, случваше се около мен. Като влезете в самата Facebook страница, ще видите за какво става въпрос. Може да намерите Facebook страницата ми долу под клипа в описанието. Като цъкнете и харесате страницата, ще разберете всичко най-важно, което се случва с мен и какви клипове качвам, разбира се. Другото нещо, което е важно, вече сме 5000 съба, за което ви благодаря абсолютно много. Това се случва и преди повече от една седмица, след клипа ми за CSGO. Веднага след него се събрахме 5000 души, или как да го кажа, 5000 бомбички сме вече. Много ви благодаря, просто каквото и да кажа, няма с думи как да ви се отблагодаря, но наистина много ви благодаря. А третото нещо важно, което се случи, е, че вече съм в Сандански и това какво ще рече, ще мога да снимам клипове по-често, поне на 2 дена ще гледам да има клип, няма значение къде ще е, или Браточките, Bombcraft, UFC или CSGO, независимо, ще видим. Може и път да има някаква нова поредица, не се знае. Но това е другото нещо важно. Вече съм в Сандански и ще гледам малко да си оправя тук работата. След като си оправя работата, ще гледам да си взема един микрофон, т.е. не микрофон, а външна звукова карта. Защото лаптопа ми е само с една букса и тази букса е само за слушалки. А тази звукова карта, след като се кара в тази букса, отзад на нея може да карате отново за слушалки и за микрофон. Така, аз си купих слушалките, имам си купени слушалки, имат си микрофон, но нямам тази USB звукова карта. Надявам се най-скоро време да си я взема и да може да снимам по-хубави и качествени клипове, да не може да чувате самия лаптоп как работи и такива работи. Другото нещо, надявам се най-скоро време да има стримове. Да, ще гледам да правя стримове в Браточките или в Bombcraft, едно от двете. Може и по двете да направя, не се знае. Но това е по-нататък, малко да си оправя работата в реалния живот и тогава ще има. Другото важно, постоянно питат как се казва малкия. Не иска да казвам, но ето че дойде и деня да казвам, нали, как се казва. Малкият се казва Митко, да не повярва човек. Да, Митко се казва. Кръсти го на мен, защото и жена ми харесваше самото, нали, моето име и решихме така заедно да го кръстиме. Митко да се казва. Митко младши, младши, тъй да се каже. Очаквайте скоро време. Не знам, ако случайно, нали, почна да стримам, най-вероятно и той ще включва в стримовете. Но ще видим това по-напред. Сега не искам да казвам предварителни такива работи, но това е за по-напред. Още не е сигурно дали ще стримам. Но със сигурност интернета ми е вече по-добър, по-качествен. Преди малко играх CSGO и къде не къде е по-добре. Играх UFC, вече не ми лагва на дет-мачовете. Просто огромна разлика. Много съм хайпнат от това. И нека да минем вече към самия клип, да показвам новостите. Отново сме на спална. Миналият епизод в Браточките беше за спална и сега отново е за спална, защото постоянно има нови работи. Ели и Сисито не се спират, постоянно работят. Ние с Вената, т.е. аз малко помогнах. Общо взето, изкопах почти недъра за кварца, този кварц, който виждате, ето там, ето този кварц. Доста кварц снабдих и те го построиха, нека да отидем обаче натам. Това е съдебната палата, тъй да се каже, за тези, които още не знаят, разбира се. Най-вероятно другите играчи, които снимат за сървъра, вече сте видяли за това нещо. Тук Вената е съдията и ще съдиме тези, които не слушат.
Но това не знам кога ще се случи, защото още мисля, че не е напълно готов, но не съм сигурен. Или е напълно готов. Мисля, че е напълно готов, защото виждам, че да, има си майнкартове, тук нямаше майнкартове, но вече си има. Да, мисля, че напълно се е готов. Може и па да липсва някакви малки детайли, но това е изключение. Виждате лампите горе, тук книгички така рандом сложени за декорация, тук малък лаптоп, тук някакъв чест, в сервера е AliveBG. Преди малко написах хай, но явно нещо може би да си е изключил чата или пък да снима клип, не съм сигурен. Това е скина на Вената, както виждате. Тук хората си сядат, ето така, само да покажем, разбира се. Виждате, ето тук. Дали ще му мина напред. А, минах. Виждате, е така. Наистина, много ми хареса как се получи вътре. Елито и Систо се стараят доста, за което им правя Ева. Мисля, че и Ice Chrome ми помага от време на време, но напоследък не съм го виждал и не мога да потвърда дали е така. Но Елито и Систо постоянно ги виждам и знам, че те ги правят. Систо най... така... повече се занимава с скиновете, виждате, наистина прави много хубави скинове. А Елито се занимава с тези работи. Много яко се получи, може би някой клип на живо ще включим в самия клип, нали, да осъдиме някой, но това не знам коя ще се случи. Ето отвънка, не знам то. Това е общо дето. Другото нещо е скиновете, които са построени около спауна. Това е скина на SK Down, виждате. Не знам дали мога да видите хубаво, нещо много много видят. Остава не мога да разбера. Надявам се някой крипър така да не ме изненада. Добре. Това е SK Down, както виждате скинчето му. Това е Awakened, който държи F1 Sprint. След малко ще покажа и него, само да се кача. Да, това е F1 Sprint. Awakened, който държи F1 Sprint. Не знам каква е логиката тук, но така е направил Систо. Явно F1 Sprint обича дълго да седи АФК в сервера и Awakened да го носи. Тук е Alive, да. Това е скин на AliveBG, който държи отрязаната част на Potato Man, а главата му носи Калчо. Ето виждате, това е главата на Potato, това е Калчо. AliveBG, който държи откъсната част тялото на Potato. А това, разбира се, е Вената, който е доста хайпнат и скочил във въздуха. Ето, доста коптиче глави, но както и да е. Ето, аз отначало се бавах с него, че показва среден пръст, но не е така, той показва палец. Нали, доста хайпнат. Доста много има, какво става тук е? А, това е моят скин, който виждате. Аз се държа бомбички. Не! О! Щеше да кръмне. Не знам дали е апдейтната скина ми, само да видя. Да, апдейтната е. Нямаше отзад YouTube, както виждате тук зад мен. Аз чакай само да видя. Да, ето отзад имам YouTube. Апдейтнала е Систо, само че останали са само ръкавите ми. Трябва на ръкавите ми да има ето такова, виждате тук. Не знам дали мога да видите. Черно и червено. Не бе! Доста крипър има. Не. Какво стана? Къде съм? Така, чакайте, че се обърках така доста. Това е скина на Елито. Ето е нейния скин, която работи по спауна. Виждате.
А сега да минем и към другата част, да отидем по-точно в другата част на спауна. От другата страна са скиновете на другите играчи. Ето е Сисито, която и тя работи от тази страна. Тук този скин е на Ice Chrome, който явно носи някакви блокове, за да помага на тях. Той вече носи някакви блокове. И те така, малко саркастично са направени тези скинове, мисля, че. Както и да е. Просто долавам някакъв сарказъм тук, да. Това е скина на Квази БГ, който седнал на земята и си пуши цигара. Вие знаете, че по принцип той е доста пуши цигари. Така е направен. Този скин е на Фенат, който е с лопата, мисля, че. Да, лопата. Закопал е Ники Геймс. Да, това е главата на Ники Геймс. А тук се бият Skylight Girl BG и Lanit. Да, мисля, че са те. Няма кой други да са те. Да. Това е скина на Ланита, това е на Skylight. Тук ужесточено се бият за нещо. И те така, защото те доста снимат на Skywars и такива Survival Games, и затова така явно са им направени скиновете. Друга логика не виждам. А тук долу, най-интересната, тук долу е Бледоликия. Да. Той тук един път беше паднал долу и не можа да се измъкне. Вика, че не можа да се изкачил по тази вода, виждате нагоре. И Сисито и Елито са направили някакъв... Какво се чу? Не знам дали го чухте това и вие. Направили се чегичка с него и са го сложили скина му отдолу, който пише Help. Тук отначало имахме планове да направим чикен кукър тук в средата на мутичките, но крайна сметка го направихме вътре в замъка, защото там се работи много и самия чикен кукър ще си работи така, както трябва. Там се прави PvP арена от Вената, но за сега няма да показвам, защото ето виждате там. Мисля, че не е хубаво да спойвам. Той след като го направи, най-вероятно ще го покаже в клипа си. Нека да отидем в самия замък вече вътре. Така. Вау, има доста промяна. Аз не съм влизал в сървъра от 2 дена, защото нямах интернет. Знаете, премествах се от София към Сандански. Там интернет ми беше изключен. И докато дойде тук и така. Доста работа си направили, браво. Доста ми харесва. Това е дракон, главата на дракон. Яко и се получило. Браво. Браво, просто... Спауна става от уникален, все по-уникален. Наистина доста ми харесва. Това пък кое е? What? Не знам, нямам някаква декорация, но хубаво е станало. Тук са направени някакви арки. Наистина много хубаво се е получило. Браво! Има още явно доста работа, защото но това, дето са го направили по стените, е станало просто уникално. Тук са сложили килимчета. Виждате, просто много яко е станало. Браво на тях! Нека да видим с тех черпак, защото сега в момента съм с дефолт. Нека да сложа тех черпака на Bombcraft да видим. Да, с тех черпак още по-яко. Браво! Браво, просто не знам какво да кажа. Тук виждам отдолу има някакъв нещо пак се почнали да правят, но още не е завършен явно. Не знам какво е. Отдолу сложили тикви за осветление, естествено. Браво! Ели, Сисито, просто невероятни сте. Браво. Нали идвах тук вътре да ви покажа чикен кукъра. Виждам, че започнат да са направили честрум, може би. Да, това е честрум. Отново ще има на спаун честрум, който е доста яко. Браво.
Чикен кукър ето тук, който още няма доста кокошки, много малко кокошки има вътре, на което ми напомня на мисълта, че трябва да отида до бънка. Да, ще отида до бънка. Тук мисля, че имаше надолу стълби, но е затворено. Явно от някъде другаде ще има вход, може би. Така, сидове, мисля, че имаше тук спална. What? Ако имаше долу крипър, ще стане хубаво, но това е голям късмет. Има конче долу. Това баси, както да се снимаш с 60 FPS, просто уникално. Ето тук има сидове. Мисля, че имаше и други сидове. Или няма. Добре, явно няма. Нека да нахраня кокошките и това ще открепа, защото по моята база абсолютно нищо ново няма. Исках просто да снимам на спална, да сте информирани така за тези, които не са гледали клиповете на другите. Не забравяйте да харесате Facebook страницата на браточките, защото и отдолу под линка в описанието ще има линк към... обърках се вече. Просто ще има линк към Facebook страницата на браточките. Ако искате да бъдете информирани какво става в самия сървър, там може да ги последвате. Естествено, че ще има линки към моята Facebook страница, ще има линк към Facebook страница на Bonecraft. И така. Мисля, че тук имаше стола, да? Спрях малко да говоря, защото се замислих дали съм изпуснал нещо важно да кажа, но мисля, че всичко най-важно ми казах. Това е каквото имах да казвам. Вече съм в Сандански, ще има по-редовни клипчета. Надявам се скоро време да си взема и външна звукова карта, USB нещо се води, не мога да кажа, не мога да знам точно името какво е. И така, ще снимам по-качествени клипове, т.е. самия звук ще е по-качествен. Очаквайте вече повече да говоря в стримовете на Вената, защото знаете, че аз постоянно не говоря в стримовете му. Защото вече съм сам, да не повярва човек, сам съм в стаята си, никой няма. Така че мога да си вика, мога си, какво си искам, мога да си правя, когато си искам и тогава мога да снимам клипове. Това ще е доста яко. Друго, не знам. Не знам. Надявам се да съм казал всичко най-важно. Почнах да правя доста лапсуси. И така, отново благодаря за 5000 съба, които имам. Наистина, уникални сте. Много ви благодаря за огромната подкрепа. Не! И видите, това е. Надявам се да ви е харесал клипчето. Ако ви е харесал, може да ударите по един лайк. Ако ви харесват клиповете, може да се абонирате за още повече. Не забравяйте да погледнете линка под клипа в описанието. Там има разни работи, които може да ви харесат. И чао!